Нещо друго? Ай се брои! За малко! Чакай! Искаш да кажеш, че съм малко сайдер? Ти си сайдер. Те като гледаш десния ми крак във въздуха ли? Значи вчера съм гледал клип с Брус Ли. И то гледах... Ами ти ме изгони, аз какво направя? Вчера гледах Чак Норис боя с Брус Ли. Сега извиняйте, ама блъскане по темата. Да, може все пак трябваше да смъкне кола. Защото в момента, в който се наложи... Не, няма да... Дай нова игра. Аз ли? Ми, вече съм Наложи си. съм наведа напреде, което беше добре до момента, в който жълт се ни казва въздуха. Кажете да мине така, който на земята на следващото жълто.